Ако си търсите яки игри или други гейминг аксесуари, купете ги от OzonBG с промокод Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Апдейт няма. Кога ще дойде? Другата седмица. Това беше официалното становище от Supercell. Кво да направя? И аз съм супер радостен. Първо беше втори, после стана 3 октомври. Накрая се измести за края на седмицата и сега дойде края на седмицата. Другата седмица. Явно с Supercell закъсняваха с ник пиковето, които бяха планирали от понеделника, започнаха от сряда и затова те нямат практика през уикенда да апдейтват и сигурно ще видим нови апдейт. Touchdown апдейта чак другата седмица. Какво да направим, но вместо апдейт получихме пък трети сник пик. Днес ще го разгледаме и ще ви покажа по-тайните неща, които са променили Supercell, както и шопа, изцяло нов шоп имаме, ще ги видите само след малко. Вчера знаете, Никът най се отзова на помощ с uh, кадри, ако всеки си мисли, че си измислям, че го питам, долу може да видите потвърждението му, където той позволява да използвам неговите HD кадри и ми дава линк, който ще е размазан съответно и вие да не го последвате. Но а, не си измислям, наистина ги питам тези хора и днес имам изненада. Clash with Ash от CWA Gaming се отзова на моя зов за помощ, че нямам още Developer Build и ми позволи да използвам неговите кадри и неговото видео, което ще гледаме днес. Та така, скъпи приятели, ударете сега по един лайк и да се впуснем в третият Sneak Peek, който излезна днес. И така, главната тема на Sneak Peek-овете днес, т.е. на единия Sneak Peek, е шопът. Както виждате на вашите екрани, новия квест измества тотално фри uh, честовете, които имаме, получавате повече валю и ще разберете защо, защото защо, защото и шопа е тотално променен и имате много, много по-готини неща и нови. Uh, така, uh, другото, което виждате в момента на вашите екрани е, разбира се, Gold Rush, който ще може да се печелите до 5000 Gold или Gem, защото ще има и Gem Rush. А, той също показва на вашите екрани и чата, който идва след две vs с две битката, къде ще можете да си говорите с своя съотборник и да го инвайтнете на ремач или да напуснете. Та ето го шопа! А, виждате, променене вече ще има два реда с карти всеки ден от седмицата. Няма Epic Sunday, да Epic Sunday, Ще има винаги по два реда карти. А, ще е възможно обаче да има само една легендарна карта. А епик картите, които ще можете да се купите, са от една до три. Всеки един обаче от епи картите е възможно да има по един, два или няколко броя. А, ще имате безплатен голд. Ето го, пауч of Gold, както видяхте, фрие. Също така тук в момента показва и, а, разбира се, квестовете, които изпълнява. И накрая, ето, Super Magical 6 вече е достигнал. Това е Арена 2 Developer бил естествено. Но а, той тук няма да отвори легендарна карта, макар че процентът за легендарна карта е 85. А сега, в Съндей, т.е. в неделя ще имате по една безплатна епик карта, която е въпросителна в случая е Торнадо, както виждате на вашите екрани, което е супер яко. Сега, Skeleton Barrel още не е дошъл, нов девелопър бил да го има. Legendary ще има само една. Така, продължаваме нататъка. Ето и безплатни 10 джема ще има. Uh, Epic Legendary и другите честове ще са долу в дясно. Продължавам сега с цените. Common картите ще струват 10 голд всяка но ще са по пакет. Примерно, ако са 10 common карти, ще трябва да се разделите с 100 gold. Не може да си купувате само една. Винаги ще идват на пакет. Тук в момента показва, между другото, новия бутон горе в дясно на дековете, където може да си шервате дек в Twitter или другите социални мрежи и да си правите собствени бележки за него, ако искате и си мислите как да играете. Това е изцяло видеото на Аш, което той показва. Разбира се, вчера говорихме и за новия Events таб, който ще измести Tournament Tab. Виждате горе колко е променен надолу. Имаме двата челенджа, които са Grand и а, Classic, а отгоре вече специалните. Така, тук турнаментите си остават абсолютно по същия начин. Може да си креидвате турнамент и отдолу ви излиза няма да има горе да натискате въпросителни, удивителни и така нататък. Та, да се върнем само, че той не го покри много обстойно цялото нещо с цената на картите, ако сте гледали Orange Juice, той покри перфектно всичко, което искаше да се каже за тези картита. Common картите, 10 голд всяка, като са в пакет. Не може да си купвате по една или по 50. Колкото ви пакета, толкова. Съветвам ви да си го купувате, защото е много ефтино, много повече по валю има. Знаете, преди като си купиш една карта, валюто се вдигаше. Ако беше 10, ставаше 12, 14 и така нагоре. Сега няма такова нещо. Всички са по 10. Второ, Рейер uh, картите, те са по 100, съответно пакетите също са по-малки, до 10-20 мисля, че бяха, Съответно трябва да се разделите с 2000 или 1000 голд, зависимо с колко карти има в пакета, но тяхното валю не расте, така че получавате повече за по-малко голд. Това е преработката на целия шоп. А, също така, епик картите, всяка една тук струва 1000. Може да има в бандала, т.е. в пакета 1, 2 или 3 Епик карти и това, което и Orange Juice и Clash with Ash съветва е да купувате Epic картите. Оставете Common и Rare, купувайте Epic картите, защото сега цената им е супер яка, много изгодно идват и това е перфектно за всички вас, които искате да апгрейдате повече Epic карти, да си знаете в по-високите левели, Common и Rare лесно се вдигат на макс, поне за тези, които са много напред, не е за мен още, но а, съветват ви добрите играчи да купувате Epic. Legendary винаги ще има по една Legendary карта и ще е 40 000. Купите ли край. Повече легендарни карти няма да има там. Само един е този път, Знаете, в предишната версия, този сегашната, която е в момента и при мене, и при вас, може да си купите една и после ви излиза офър за 80 000 втора. Така че това е нововведението. Само една легендарка, приятели, няма да има повече. Та това е общо, защото всичко свързано с шопа. Предишните два сникпика, ако не сте ги гледали горе, в дясно на вашите екрани ще излезне а, и евентуално Sneak Peek Number а, 1 и 2 в единия епизод, така че може да ги изгледате какво ново там. Няма да го повтарям, защото ще стане пак много дълго, но виждаме тук на вашите екрани офертата за Legendary честа. И да, ще си я купя, но ще я покажа малко по-нататъка, да ви държа под напрежение. Но вие все пак може да предполагате, този запуск ще го видите и ще го познаете. Може би в чест опенинга ще я пазя, все още не знам, защото тези тук, които са uh, Giant, Magical, който се падна. Имам още хубави честове, които идват, мислят следващия месец да е някакъв много як чест опенинг, както по-предния, който беше с 6 легендарни карти така че ще си подготвя малко по-добре. Ще познаете записа сигурно по фанелката, която носа, ако е на самото отваряне на често опенинга на края на сезона. Та така, скъпи приятели, това е. Мисля, че приключваме и с сник Знаете, събота и неделя по принцип нямат практика да правят сник но ако има нещо, да знаете, че да класа ще ви информираме. А, така, затова важно е да се абонирате с камбанка, разбира се, за да получавате нотификацията първи и да знаете какво се случва с любимата ни игра преди всички останали. До То, това беше, скъпи приятели, всичко, което исках да ви споделя за Sneak Peek No. 3, който ще е изцяло променения шоп. Виждате го как изглежда. А, наслаждавайте му с Special Offer, ще се появява на Равче, точно както Common, Rare и Epic. Ето вижте сега, примерно, ако искам да си купа един Common, 2, после става четири и така нататък. За рейрите 20, после става 40. В след апдейта няма да има такова нещо. Бъндъла всичките са на една цена. Обаче пък ще трябва да купите абсолютно целият бъндъл. Не може да го разцепите, както е сега. Та така, това беше май. Дано да съм бил достатъчно изчерпателен, макар и в малкото време, с което разполагам. Знам, всички искаме да дойде апдейта и той ще дойде, но чак другата седмица, не мога да чакам, не мога да чакам. Пишете долу в коментарите вие, може ли да чакате, защото аз вече погодявам, искам да я тествам тази игра и то Touchdown Mode най-накрая. Та така, приятели, време е да се разделяме. Благодаря още един път на Clash with As, който даде разрешението да използваме неговото видео. Шаут към неговия канал, линк долу в описанието, ако искате да се абонирате. Чао за сега от мен и до нови срещи!